Има едно време две ягоди. Едната била кротка, а другата непрекъснато танцува. По цяла нощ не спела да удее. Кога ще спреш да танцуваш посред нощ, бе? Ами никога! Добре, тогава. Каква странна ягода. Докато един ден той в танца си, ягодата падна от щанда за плодове на пол. И когато се запремятала във въздуха, казала: "О, лете! О, летене! Супер!" Обаче, като се приземила, една котка започнала да я коти. Помощ! Помогнете, помогнете! И точно котката да я хване, в кухнята влязло момиченце на име Ки. Тя казала: "Мими, защо гониш тази ягода? Руката ще я занесе обратно на щанда." Така ягодата била спасена и от тогава я наричали танцуващата ягода. Благодарим ви, че дойдохте. Заповядайте, па!